Браво, бе! Браво, Иване! Си майката, де е бай топкато! Сапана! Браво, бе! Браво, Петко! Браво, Петко! Браво, Петко! Айде, Павле! Айде, Павле, сам! Браво! Браво! Ей, това да стана, бе! Това да стана, бе! Браво! Браво, Идиана! Идиана! Ай! Е! Да. Е, следай, хайде го бъде! Това е, младо момче, така ще вървиш. Отпупни кадри!